Елица Дочева и видяхме танците на фолклорна танцова формация Боженци и клуб за спортни танци Ритмика с треньор семейство Жекови. Следва церемония по официално връчване на диплома за първи дан на Елена Караколева, инструктор в карате клуб Столетов. Дипломата връчва генералния секретар на Българска федерация карате, господин Емил Атев. Честито!